Къде се намираме ли? На един изоставен басейн между Долни и Горни Богров. Държавата просто го е отписала, за съжаление. Басейн с минерална вода, която се излива в небитието от поредното безхаберие на държавата. Тя тръбата трябва да е от другата страна някъде, където се пълни. Иначе извира около 42 градуса долу-горе. Тук най-вероятно има цялата флора и фауна в този басейн. С две думи, ужасна гледка. Пократителна. Ето там е тръбата долу. Здрасти. Напълнил се от дъжду. Пълни се и няма откъде да се изтича водата. Няма откъде да се изтича и е лоша работа. Вътре колко бутици има, тия шавари, това задържа всичко към там канал, ще се изтича водата. Това е нещо... Топло е почти. Тя е точно тук извида топлата. Там къде е топлата. Знам къде е тръбата. Да, Е тук отдолу. То се вижда и леко пара. Да, ето точно Ето там, къде където се дигате тия, там за водата. Обаче я гледай колко са напълни. Пак правих, не става. Не става на ръка. Това трябва да... Държавата като е дигнала ръце, трябва ние да направим нещо. Няма как да се направи. Направихме там една дупка, пробваме, ама не става то до нека да тече и спира да тече. И с риба. Това пусна риба тук. Ето тук е къде работи е тук. Някакви каракути пусна. Ама не е много риба. То пусна няколко рибета. Преди това дали има риба, не мога да ти кажа. Много жалка работа. Трябва нещо си... Да си техника, да са такова, иначе това трябва да се махне всичко тук. Ето отгоре. Тия буклуци и да се направи някакъв канал там да се изтича тази мръсната вода, да може чисто да тече от тук. Обаче... сложна работа. Тя изобщо не се използва тази вода, защото тя е мешана с мръсната състава. Тя не може да се използва, абсурд. И това не може да се използва. Около 25-30 години. Не, иначе там къде отдолу той го е чистил с багери. Вече тук от последните години никой не се занимава. Ние казвам, че копахме едно канал, че някой път като точно жеките, като такова намалява, пича се тръбата. Обаче по някой път по държавете се повишава. Сега тия Повишава се, защото няма къде да се оттича. Няма къде да се оттича, да. Иначе се води към Столична община. Сейна дирекция, ама... Идваха нали там. Към Столична община всичко е зарязано. Дойдоха, какво са направили? Това минерална вода имам, викам, бе, те се смеят и че отидоха. А ти да не би случайно да я източваш тук? Не, той имаш минерална, викам, това минерална вода имам, викам, ти не гледаш ти какво това, викам. Ужас, ужас. Това е тежко и това е, виж, колко... Ого. Това на ръце, знаеш и то няма как. И трябва нека да се изкарват. Трябва си някой багер, ще влезе един човек, примерно вътре с лопата, с била, нещо да ги пребуква към багера, към копата, да ги изкарат. Те са голями. Не, това на ръка няма... Не става на ръка. Между тях има разни плъхове, разни змии. Аз съм виждал много големи змии тук. О, майко мила. Това не трябваше да го казваш. Аз приключвам. Убих една. Беше там на пътеката, къде минаваме оттам. Лятото беше се опнала и с лопатата я убих, обаче имаше една избега, друга от нас и беше ослойница направо. Има се такива сухоземни змии. Мен не ме е страх от тях, от змии, не се плаша много. От хората викаш по... Те хората са най-лошите. По-лошо. Сега ще видиш къде сме направили дупката. Там трябва да отидем. Какво те букуца са дошли в този край и патици диви идват тук. Тук направихме тези тук. Това канал ти измахне, направихме това. Виж сега тук има дупка, пробихме дупка. От тук се стича водата вътре
Е, от тук изтича, ама какво изтича, това времето, там авиан да типа една тръба, да може да минава да оди към лицерната. И какво се изтича? Нищо. Иначе оттам тече съм дива, от тук изтича на там. Да, това е да се оттича водата. Да, ама Демек тук двама човека, трима се опитвате да свършите цялата работа на скапаната ни държава. човек, какво да направиш? Аз гледам горе-долу да спадне нивото, да може да се използва топлата вода от нещо да измиеш, за такова, обаче то не може. То до някъде става и като почнат дъждовете, то са пълни и не може да използваш акълното, нищо не става. Идва тук двама-трима някакви с една кола. Здравейте, ние сме за минералната вода. Добре, какво правите? Изследваме минералната вода. Идват до там, виждат нещо, качват се на колата и си отиват. И те си на заплата, дойдат, разходят се малко, напазаруват си от пазара и айде. Не ги интересува. Не ги интересува това. Няма. Много жалко. И тук пък вънка какво беше? То купове с буклуци, вътре какво беше? Бе, нямаш представа, какво само буклуци. Обувки, дрехи, какво ли не. Не знам, тук... Лошото е, че държавата за последните 5 години даде 500 милиона евро за избори. Не можа да отдели някакви 4-5 милиона евро да оправи този басейн, да направи една постройка на 2 етажа с 10 стаи и да се ползва за балнео-санаториум, примерно както е в Вършец, този Тинтял. Това е тъп. Пократителна е гледката. Ангел иска повече да се занимава. Вика, аз няколко пъти го чистя. Той като го чисти, да не го чисти, да го ползва. Тук няма кой да дойде и на своя глава да изчисти да такова всичко. Имаше един човек, ние с него направихме това, тук изчистихме и това направихме тази дупка. Той идваше да се къпе тук на тази вода и вика, дай да го почистим. Дай викам да го чистим. Почистихме, направихме, беше спаднало. По едно време се напълни. Това лятото мисля, че пак ще спадне. Това, че почна да работи, пак се пълни. То ще поспадне, ама тази мизерия То ще си поспадне, остава, защото то това той не си може да има, той си има и пукнатини вече. Да, това си остава, това не може да се махне. Тия всичките... Тия всичките, това е тежко на ръка, не мога да го извадиш, ти не мога да влезеш вътре да го сечеш, да го правиш, защото вътре има змии, има плъхове разни шлоки, как да влезеш? Абсурд. Ти влизал ли си вътре? Колко е дълбоко? И колко мене е, някъде тук, пътнатини и 60 и 70. Вътре има разни животни. Не. Това не мани. Такива крокодили няма да се очуда да изкочат. Видри има, майче има някаква видра малка, защото това къде гледа рибата тук, къде е пуснал каратуди, нещо вика много голямо плясна. Викам, какво ще плясне, голяма риба нема тук, някой е видър. Не. Ядеше тия зелени, ти беше толкова голямо и сега си го напораснал повече. Някой животинче. Ето отдева и шумоля нещо там. Има тук, нали казвам, аз съм виждал. Но не е плъх, без опашка, някакво такова, едно така дълго, като видичка нещо. Те са искали да го купат и да го купат. И да го поддържат. Да, обаче не им го дадоха, не знам какво направиха, можеха да го вземат. И край, отказаха се. Те са се опитали да поискат от държавата да го стопанисват. Ама държавата не като го не е дала дава, по да. някаква причина. Тук някаква патица има посредното нещо, виж как шава това. Е там. Да, е тук. Дано да е патица, защото нямаме видите кога съм се прибрала. Не бой са, няма страшно. Те няма да излезе от водата и змия, какво ще да то седи във водата. Ама в принцип има патици, такива черни, водни, такива патичета. Има и тия голямите. Го е. Да, има и там, виж. Пристига! Се пора сам мърда. Не са опасни. Ще дойде тук, какво ще тук се покаже примерно. Той си седи в шавар, може да имат яйца да се даде с него някоя патица. Те изкараха малки. Бях фанал 4, ама ги пуснах. Защо не си ги гледаш? Защото те не са свикнали да живеят заградени хора. И аз ги пуснах, те си додеха пак в басейна. Викам, за какво да ги... Какво се пролетеха, тук ги стрелят тия, като им е сезона на ловата. Държавата е дигнала ръце. Ако ние можем нещо да направим... То трябва някой приятел, който да не ви иска пари, разбираш, да дойдат с камиони с тако, ще помагаме и ние, да може да изкараме тия буклуци, примерно. Ма то ще е така на добра воля, в смисъл... Да, стената да изкопае надолу, за да може да разшириме дупката, да му сложим нещо, да разбиеме тук по-голяма дупка да стане, да не се задържи тази вода и това ще стане.
Иначе няма шанс. Ама той да стане това, като не се поддържа, то ще стане пак също. Не, то няма да се позволява по... Тук няма никой, няма кой да си Няма фърли кой да фърля буклук. буклук с багер, разбираш, толкова и камион да се товари на него и да ги извозва. Да ги маха на някъде, та да може да се изпуска. И череп от крава виждам даже. Череп от крава има е там. Ами да, то не знам от крава ли от какво е. Тук е имало крави некога. На Бай Ангел брат ми е гледал крави тук. Някога. Краварника било. Те са се сраснали с буклуците, то затова е толкова тежко, защото е пълно с буклук Вляза с вътре. силата вътре, ще пребутвам, че той не може да ги докачи, той ще докача тук некъде багера кофът. Аз оттам ще ги пребутвам насам, да ги взима да ги маха. И ще направим. Нещо горе за да се направи. Не бе, то се... Да намерят ли се хора, ще се позиционира намери тук. начин. Ще си ги стига. Защото той ще пусне кофата, това докъде може. Ама аз ще влезна вътре, мен не Тя ме... кофта ще стигне до татъка. Ако може да стига, не е проблем. Ако нещо не може, нали, има някакъв проблем. Ако не, с едно въже и с Тук, една да ги кука и пребутваме. готово. Не, една цел, по-дебела цел, арматурна цел, където за плочите. Ще направим като купа. Ще презърпаме натам към баги да ги взима. Той е, че си е плаващо. Но те са плаващи, да, всички са плаващи. Само че някои са по две, някои са свързани по две, някои е по едно, ма той е едно да е гледа какво е. И сега тук вътре в това нещо по средата има змии, има плъхове. Сега като се постъпи още малко време, почват змиите да отиват тук. Излиза пара от нея. Е, тук долу е тръбата, е тук. Виж къде са болничета. Тръбата е тук, Да. точно от това излиза и тя идва насам. Вижте, тук е по-чиста водата, къде излиза. Да. Но там е по-мръсна. Не чувствам даже е там. Е това бетонното, което. Какво да кажа? Тиквина управляваха, рекламни лица на Родопа Адена управляваха, украдаха милиони и милиарди и Няма... буквално нищо не направиха за Който и да За нас, стане, обикновените хора. Аре да не е за нас, ама за тези болните хора. Видяхме един изоставен басейн на произвола на съдбата, един минерален извор. Поредното безхаберие на държавата ни. Има стотици такива минерални извори в цялата страна, около София и в самата София. Има 20 и повече. Абсолютно изоставени. Жалка история. Ако някой знае подобно изоставено място, нека каже, ще го снимаме и него да го видим с богатствата на тази страна, как се отнася държавата. Това ако беше в Западна Европа, не ще го оставят никога е така. Никога, според мен, даже това си абсолютно престъпление. Значи, ако на мене ми излезне, примерно, минерална вода в двора, аз нямам право да я използвам, трябва да почна да плащам на държавата. В същото време тук на ливадата има извор минерален. Не И се е ползвал абсолютно на времето този изоставен. басейн, само че от 30 години е зарязана и така и това е. Никой не го интересува какво става и какво не става. Водата си тече и това си. Изтича си се просто е така. Ето има хора, които са искали да го вземат този басейн. И той не е само тоя. Обаче държавата не го дава, не могат да се разберат. В повечето случаи, примерно, земята е държавна, а самия минерален извор е или общински, или на Министерство на здравеопазването. И понеже няма никаква комуникация и няма никакъв интерес, те не го отдават и хората да го стопанисват. Дори да им да плащат някакви данъци и някакви. И да го дадат. Дори да долу си сипа едно шише вода, дори да искам да си го платя, аз не мога. Жалка история. Поредната. Ако някой знае, пак да каже някакъв такъв изоставен минерален извор, нека пише в коментарите, му хубаво да го снимаме. Аз сещам за един. Къде? Стара Кръсна. Там извира 70 и колко градуса вода. Можем да ходим да го снимаме и ние. Дано да направят нещо по въпроса с едно от богатствата ни. И то е най-голямото ни богатство във времена, в които говорим, че планетата остава без вода, ще дойде време, в което водата ще е по-скъпа от златото. Ние какво правим? Нали виждаш, тече в полето. Да. И то не само тече в полето, то това се е превърнало в блато пълно с болести и какво ли не.
Тук ветровете най-вероятно са докарвали всичките тия бокуци, идвали са хора, фърляли си тук бокуците. Всекакви животни има. Цялата флора и фауна беше тук. Мъжа, който се появи да ни разходи, живее тук каза около 10 на години в близост. Няколко пъти друг съсед абсолютно доброволно е чистил басейна. Естествено, човека му е писнало да идват някакви си хвърлят бокуците тук и да оправят безхаберието на държавата. Така хубаво ще е да, ако можем нещо да направим всички, ако някой има идея как мога да помогнем ситуацията. Най-малко, защото това, че държавата няма да помогне, няма да помогне. Поне го направим за себе си. Тази земя, тази вода е наша. Да бе, на 10 км от София. Да, ако можем ние нещо да направим. Това си е наше, ние ще си го ползваме. Напред добро и го фърли за трамото си, пък какво дойде. Ако намерим някакъв басейн друг, пак ще го снимем. То има много, въпрос е да намерим време и да ги намерим, защото тук ще бъде лесно се стига. Другите места най-вероятно са супер изоставени. Ще се поразрова в интернет и ще кача информация колко са изоставените такива минерални извори, минерални басейни. Ще кача каквато мога информация. И те така. И новото правителство се фаща в работа. Даже вече е закъсняло новото правителство. Да не ги уволнявам.